Здравейте и добре дошли в моя Анифест влог. Евента беше във Варна и беше на 24 и 25 август. Няма значение дали участваш или не, събуждането рано е почти задължително, а моята сутрин беше ужасна, извря ми яко чая. И сега ще ви покажа как си правя грима и се подготвям за евента, тъй като реших и аз да бъда в косплей, но не да се състезавам. Между другото, в TikTok съм забелязала, че доста хора имат желание да видят как точно си правя грима, защото мой е по тип игралски, както например в момента показвам как да си правя точно чипо игралско носле, така че мога да направя клипи за това, може да оставите коментар. Също така би ми било интересно да коментираме по една тема и тя е защо реално вие или ваши познати посещават такъв тип събития. Дали е само заради гейминга, или само заради косплея, или само заради кей-попа, или всичко заедно. Или само за да косплейват на сцена, защото това бях аз в началото. И все още ми е странно да ходя на евент без реално да се състезавам и да участвам в програмата. Ще ми е интересно да чуя вашето мнение, може да оставите коментар под клипа. И сега ще ви покажа как си слагам лещите. Това ми е може би любимата част от косплея, защото очите винаги са ефектни. Промотирам си мърча, който иска може да си поръча от моя кофишоп. На палонкис на 3 лева, заповядайте. Слей. Също така все още обмислям дали да качвам видеа свързани с косплей. Примерно мисля, че би било доста полезно да обясня как се слагат лещи, тъй като осъзнавам, че и доста косплеери не са наясно с всички изключително важни и нужни правила. Престани да правиш глупости. Няма представа какво правя. Но да, ако искате... Ако искате някакъв туториал, може да оставите коментар под описанието. Конюнктивит 224. Просто е обгрейднал в шаринга. Така, и това ни е главозамайващата визия. Секси Саске. Да, този път няма да участвам, няма да се състезавам. Ще бъда сконска опашка, бритонче. Иха! Мисля, че започвам да осъзнавам, че може би било забавно да правя повече Get Ready With Me, защото простотията е на макс и в момента, докато го voice-overвам, осъзнавам, че съм мега кринч. А ние тук обичаме кринч, така че може и да се заформят някакви Get Ready With Me видеа. И това е финалната визия. За щастие, въпреки че полата и корсета бяха от изкуствена кожа, се чувствах доста добре, не се потях и ми беше доста удобен този косплей. Да, светлината е ужасна, но любимата ми част на това да си в косплей и трябва да вземеш такси. You gotta be undercover. И ето ни вече на самият евент. Тук дразня моята любима фотографка Ядашка Маги. Програмата вече е започнала. Харесва ми на Анифест, че е доста френдли и социализиращо. Има доста такива случващи се евенти и програми, които не са свързани само с косплей, кей-поп или аниме, ами са за всякакъв тип аудитория. Тук исках да снимам някои от артистите на арт-алеята, които са ми много любими и както виждате има огромно разнообразие от мърч. Както виждате, мърч е изключително разнообразен, има както забавен тип мърч, така и по-насочен към аниме слаж гейминг. Също така се замислям и аз скоро да си отворя щанти да посещавам такъв тип събития, така че може да последвате моя Instagram page glitchshop9 и очаквайте нови неща. Анифест е точно такъв тип евенти, които аз харесвам, които комбинират както кей-поп и косплей, така и гейминг в едно. Между другото, за първи път посещавам летен Анифест и ми беше много интересно да наблюдавам надяждането с суши, на което трябваше да се запиша, но в последствие реших да не го правя.
Но може би следващата година. Намик. Точно каза гълдай! Значи гълдай! Човек, ако ме пуснеш гладна, аз ще ги изкърпя. What did you say? Sucker. You're a sucker. And that's how we do it, guys. Отиваме на евент, за да се флеймим. I will just endlessly flame you. Forever. Okay, fuck you. Разбира се, трябваше и ние да замезим нещо. Бебенца! Разбира се, дойдох най-вече заради косплей и кей-поп програмата. Като цяло косплей очаквах с една идея повече, но имаше и доста интересни сценки. За съжаление, исках да снимам много повече, но не се чувствах особено добре. Но разбира се, няма как да пропусна да заснима любимата ми кей-поп група, а именно Venom. Благодаря, че гледахте моя първи влог. Ще се радвам да се абонирате. Чао!